Здравейте хора, аз съм Мъци, вие не сте! Интернетът е пълен с уронващи авторитета на Apple ревюта, пародии, реакции, експерименти и всякакви подобни. Стигнали сме до момент, в който много голяма част от аудиторията изпитват силна ненавист към тази марка и към устройствата, които тя предлага, на база нулев опит или фалшив опит, каквито са митовете свързани с Apple. Правя това видео с информативна цел, понеже самият аз преди години бях напълно незапознат с тази марка и фалшивата информация, която стигаше до мен, почти ме беше отказала да й дам шанс. Но вече над 6 години всичките ми мобилни устройства са на Apple и смея да твърдя, че съм много доволен. За разлика от хейтерите, които много мразят iPhone-ите без никога да са използвали iPhone. Затова днес ви представям топ 5 мита за Apple iPhone. Първо съвсем набързо за моя опит, за да не каже някой в коментарите, че разбирате ли, говоря за Apple и за iPhone-ите без изобщо да съм използвал такива. Както вече казах, през 2013 година започнах да използвам iPad Mini 1, въпреки всичките митове, в които тогава самият аз вярвах. Между другото, това устройство го използвах ежедневно в продължение на 5 години, даже може би 5 години и половина. Не знам колко собственици на Android устройства могат да се похвалят със същото. Ако сте такъв или такава, похвалете се долу в коментарите. След това през 2014 година започнах да използвам iPhone 5S. Почти 4 години по-късно, в края на 2017 година, баща ми си взе нов телефон и реших да взема неговия стар 6S. Не че моят 5S се беше счупил, просто заради малкия апдейт. И накрая година и половина по-късно, този април, си взех iPhone XS. Казвам всичко това просто за да ви уверя, че наистина имам задълбочен опит с Apple устройствата. Между другото и първия ми iPad и двата ми iPhone все още работят перфектно и могат да се използват, въпреки че са модел 2012, 2013 и 2015. И сега след като изяснихме това, остава само да кажа, че не съм Samsung хейтер или нещо такова. Целта на това видео е да разобличи лъжите и дезинформацията, които се разпространяват по адрес на Apple. Ясно е, че в интернет преобладават видеата, по които се плюе тази марка, но аз също си имам една теория защо това се случва. Ако някой бъде обективен и каже нещо хубаво за Apple, каквото и да било, в коментарите под клипа му веднага ще скочат една армия от гневни хейтери, които ще започнат да го убеждават, че Apple не струва, Apple е много скапан, просто защото и на тях някой така им е казал и ми така, защото не струва. Затова изключително много се радвам и много подкрепя малкото обективни видеа по темата в интернет, включително и това на Слави от The Clashers, който един вид доказа, че 10S Max на Apple е по-добър от S10 Plus на Samsung. И достатъчно се бавих, извинявам се за което, време е най-накрая да минем напред към митовете. Номер 5. Ако притежаваш iPhone, трябва да плащаш. Попадал съм на какви ли не хумористични ситуации с Android юзери, които никога през живота си не са използвали Apple. Май се откоряват обаче твърденията, че притежаването на Apple устройство, например iPhone, върви ръка за ръка с големите разходи по него. В смисъл, това не е кола, няма нужда от поддръжка или нещо такова. Чак съм се изненадвал какви функции и приложения хората си мислят, че са платени в Apple устройствата. Давам пример, преди няколко месеца водих един типичен Samsung срещу Apple спор с мой колега от университета. Разбира се, няма нужда да казвам той какво използва, при което той ми излезе с аргумента, че поне не му се налага да плаща за Facebook. Смешно е, но наистина има хора, които вярват, че всички приложения за iPhone са платени. Аз като един Apple юзър искам да ви уверя, че използвам абсолютно същите апове като един Android юзър. В смисъл игри, социални мрежи, приложения за обработка на снимки, видеа, така нататък. Не че си обработвам видеата на телефона, да. Единственото нещо, за което плащаме, е допълнително място в облака iCloud, което е в размер на 99 стотинки или 99 цента на месец, което, разбирате, не е нещо фрапиращо. Така че ако си мислите, че всички Apple приложения са платени и това е нещото, което ви спира да дадете шанс на марката, то искам да ви кажа, че сте в грешка. Преди да минам към номер 4, искам да вмъкна една негативна страна на Apple, все пак искам да бъда до край обективен. Истина е, че Apple продуктите са доста скъпи. Макар доста доброто си качество, което ни дават, цените им наистина са доста нависоко. И дори нискобюджетните телефони, които ни представиха миналата и тази година, са, как да кажа, прекалено скъпи, за да бъдат нискобюджетни телефони. Така че по този повод наистина нямам какво да кажа в защита на Apple. Номер 4.
iPhone-ите могат да се използват само с Apple аксесуари. Ей, искам да си взема тука той iPhone, ама тък му си купих едни слушалки за 200 лева и няма да работят на него. Да, наистина има такива вярвания. Дори баща ми преди време твърдеше, че китайските Apple кабели не могат да работят на Apple устройства, което съвсем не обясняваше защо изобщо се произвеждат тези кабели. Според някои хора единствените аксесуари за Apple, слушалки, кабели и така нататък, които могат да работят на Apple устройствата, са онези закупени от, например, iStyle. Разбира се, както и самите iPhone, цените на тези аксесуари са до небето и малко хора имат желание да си ги купуват. Аз, например, никога не съм. И разбирате ли, ако си вземете iPhone, трябва да се приготвите освен цената за самия апарат, да дадете още 200 лева за AirPods, иначе разбирате ли, няма да може да слушате музика. Отново дезинформация. Да, наистина кабелът за зареждане на iPhone е по-специфичен, но цената на китайската му реплика е същата като цената на китайските реплики на Android устройствата. В смисъл на кабелите за Android устройствата. Ако iPhone-ът ви е по-стар и има 3,5 мм жак за слушалки, то можете да използвате всякакви слушалки на него. А ако от по-новите модели, които нямат жак, също може да ги използвате, но с помощта на едно адаптерче, което влиза в дупката за зареждане. Също така безжичните слушалки, колонки и всякакви тем подобни могат да се вържат към Apple устройство чрез Bluetooth. Номер 3. Всички iPhone-и са еднакви. Нулева иновация, нулево развитие. Защо си купуваш нови iPhone? Той е същия като стария. Откакто Стив Джобс умря, тия си стоят на едно място. Ами то не е съвсем така. Е, не смятам, че ако имате iPhone от миналата година, си струва да вземете iPhone от тази година, който е чисто нов. Защото апдейтът, какъвто и да е голям, малък, със сигурност няма да струва тези два бона и повече. И все пак, всеки нов iPhone идва с по-добри характеристики от стария iPhone. Е, разбира се, не всеки път представя нещо ново, което е невиждано за нашата планета и спира дъха на всички ни, но все пак е дал своя принос за иновацията. Както и да е, веднага мога да дам пример с Touch ID функцията за пръстов отпечатък, която Apple въведоха през 2013-та, мисля, че и от тогава много телефони от различни марки използват тази функция и до днес включително. Също се казвам, че iPhone-ите са първите телефони, които са имали тази функция. Не съм запознат с това, възможно е преди тях да имало и някакви други телефони, но е факт, че Apple бяха тези, които въведоха това масово използване на Touch ID на пазара. По-късно през годините премахнаха 3,5 мм жак за слушалки, за което си спомням, изядоха доста хейт. И сега, две години по-късно, стигнахме до момент, в който почти всички марки последваха примера на Apple и този 3,5 мм жак скоро няма да се използва в телефоните и ще изчезне напълно от мобилната индустрия. Ето това бяха два от най-ярките примери за водене на иновационната вълна. Така че iPhone може да изглеждат еднакво или по подобен начин, наистина така е, но това съвсем не означава, че развитието им е спряло през 2011-та. Номер 2. Не можеш да свържеш Apple устройство с Windows. Е тук отново леко завиваме към митът с аксесуарите. Ужасно много хора вярват, че Apple устройствата могат да осъществяват връзка единствено помежду си. Просто няма как Apple с Samsung телефон или с Windows компютър. И тук идва голямата паника, между другото аз си мислех същото преди да си взема iPad. Няма как да качиш песни през компютър на Apple устройството. И единственият шанс да слушаш музика на това Apple устройство е ако платиш за песни от iTunes. Ами това е много далеч от истината. Да, наистина връзката между Apple устройство с Windows компютър е една идея по-сложно, но ние в крайна сметка не сме аборигени. Специално за музиката има програма, казва се iTunes, тя е официална Apple програма. През нея без проблем може да качите всякакви файлове, включително и MP3-ки на своето Apple устройство. И ако не разбирате как работи програмата, има буквално двуминутни туториали как се прави това. Така че ако липсата на възможности е това, което ви спира да дадете шанс на Apple устройство, то знайте, че такава не съществува. Номер 1. iPhone-ите са нискокачествен продукт. И аз дори не знам защо хората твърдат това. И наистина много често съм чувал какви ли не глупости по темата. Батерията на iPhone-а пада прекалено бързо, животът на самия телефон е много кратък, забива, бавене. През моя 6 годишен опит с Apple никога не съм имал проблем с качеството. Имал съм други проблеми, случвало се новата операционна система да има някакви бъгове. Разбира се, от Apple са ги оправили до ден 2-3 най-много. Случвало ми се да
си изпусна телефона на земята и да му се щупи дисплея, моя грешка. Със сигурност ако пусна какъвто и да е телефон на каменните плочки пред блока, ще стане същото. Освен ако някой не твърди, че не айфоните разполагат с прочутото метално стъкло, което никога не може да се щупи. Всъщност нещо, което аз много харесвам в айфоните и намирам за пример за тяхното качество, е операционната система iOS. Или както някой може би ще ме поправят, iOS. И същите тези вероятно ще ми кажат, не се казва Амазония, бе, казва се Амазон. Хора, живеете в България, говорете на български. Да, операционната система iOS е доста лека и затова работи безпроблемно, много добре. И това рефлектира върху опитът ми, че не помня някога iPhone да ми е забивал по такъв начин, по какъвто по-стар Android телефон. А за цялостния живот на устройствата не исках да правя някакви сравнения, но явно се налага, смятам, че той е доста по-дълъг от този на Android устройствата. Както казах по-рано във видеото, в момента разполагам с устройства на Apple, които са съответно на 7, 6 и 4 години и продължават да работят и да бъдат годни за употреба. Е, разбира се, нищо не има като на новите телефони, но ако ми потребят за работа, наистина мога да ги използвам без никакъв проблем. Така че според мен качеството на Apple устройствата не е нещо, което хейтерите биха могли да използват като минус. И това беше днешното видео, надявам се да ви хареса, надявам се е изпълнило своята информативна цел и най-важното, надявам се да събуди някакви дискусии в коментарите. В смисъл, защо харесвате Apple, защо харесвате Android, какво не харесвате в Apple, какво не харесвате в Android и така нататък. Разбира се, ще се радвам в тези дискусии да се запазва добрият тон. На екрана пред мен може да видите разни неща, вече знаете какви и ще се видим следващия път, другата седмица. Чао!